Чували ли сте за малката шипка? На много места в България има местности и паметници с това свято име. И не случайно. Сякаш всеки българин иска да е по-близо до светинята. Днес разказът ни започва от малката шипка в Чепеларе, откъдето започва и походът, неизменно всеки 3 март до връх Мечичал. Преди 16 години група ентусиасти, като на шега, решават да ознаменуват националния празник с изкачване на Мечичал – 1870 метра. Разстоянието е около 7 км, денивелацията – 720 метра. Звучи твърде сериозно за общоградско масово мероприятие, но става точно такова – за големи и малки, за стари и млади, навръх Мечичал – навръх националния празник. Походът започва от паметника, който е омалено копие на шипка. Естествено, с огнените стихове на Иван Вазов. Българио, за тебе те умряха. Една бе ти достойна зарад тях. И те за теб достойни, майко, бяха. И твоето име само кът мал бяха, умираха. Заредени с споделено възрожденско опиянение, присъединихме се и ние. Беше трудно, но незабравимо. Така, походът към върха започва. През цяло Чепеларе, покрай спортното училище, групата ни навлиза в гората. Спомням си първото изкачане, беше покрай еуфорията края на хилядолетието 2001 година, как да отбележим 3 март и решихме да направим поход за 3 март. Какво да правим първия път? Бяхме само 4 човека и изкачването си беше почти до вечерта, до 4 часа и половина се качихме. След това, вече следващата година, бяхме подкрепени от Български съюз защита на допите, Обществена фондация Чепеларе и тогава до сега всеки път правим организацията по похода, то си трябва и една организация, една логистика. Ние днес, особено както са над 100 човека, не е лесно да се организира, да върват заедно и така. Докато чепеларската група се отдалечава от нас, те сякаш не се уморяват. Ние спираме за кратка почивка. Дивим се на тучната планинска красота, а местните гайдари подкарват весела родопска песен, да ни е по-леко по пътя към върха. Защо го правим този поход към Мечичал? Защо не си стоим само в Чепеларе? Значи ние искаме един почивен ден да го направим един празник и мисля, че успяваме да го направим този празник, като го запълним съдържателно и ние всички мисля, че сме удовлетворени от това, което правим. Да, това не било да се приема просто като почивен ден. Това е празника, националния празник на България. Той има и малко символика във връзка с самото качване на преминаване на русите през Стара планина, ние в малка степен символизираме тяхното преминаване през Стара планина. Освен това, за мнозина това е първият връх, за мнозина е последния и за мнозина е единственият връх, който преодоляват. Да накараме 100 човека да се качат
да направят някаква жертва, дори физическа жертва, за нас е удовлетворение. И пак тръгваме нагоре. 3 март е. Поели сме поход към върха. Но това не е просто поход. Не е просто почивен ден. Ден за почит на героите. Което можем да направим днес е коленопреклонно да си спомнеме за делата им. И да се опитаме да вървим по стъпките им. Българското знаме, дето се вее от острия планински вятър, като невидимо въже дърпа групата нагоре. Помага ли ви знамето на Рамо? Абсолютно винаги помага, особено на такава дата. Особено след все пак прочетените стихотворения от епопея на забравените, която кара да се замислим доста. И усети почет, и трепет, и студ, и викна оплашен. Кой е той луд? Но всички мълчаха. Тогас от земята един труп пошавна. Отвори устата, пробуден от сила тайна, непозната, из глас издиха юж, кът ръка простря. Бенковски продума и тихо умря. Явно и когато ги е писал великият Иван Вазов, и тогава е имало защо да ги напише, т.е. вече са били позабравени. И на нас не се иска никога да не ги забравяме и затова го правим. Това е целта. Точно това е смисъл на това изкачване. Да преодолеем чисто физически дори този връх, който тогава са преодолели. Точно така. И в някакъв смисъл да преповторим това, което те са направили. Макар, че е много малко в сравнение с това, което те са направили, но все пак ние се чувстваме добре и го правим с удоволствие и смисълта за това, че децата, които са с нас, трябва да го помнят и да го знаят. И достигаме върха. Заедно сме на Мечичал. Заедно. Онази дума, която така ни липсва напоследък. А точно тук, на върха на планината, хората са като един организъм, дишащ плътта на планината, нахранени от нейната чутовна мощ. Настроението е приповдигнато, но и особено. Всеки е изкачил своя път към върха. Тежко ли ви беше, деца? Този преход на мен ми се стори много тежък, пък вие някак геройски го качихте нагоре или що сте свикнали? Свикнали сме. А дядо, има ли някаква специфична техника на изкачване? Техника няма, просто трябва да се върви. Щом го правим в името на България, проблемът с ходенето не е проблем. Запалваме свещ за душите на героите. И за нашите, и за близките. Параклисът Свети Йоан Кръстител е обител, в която миналото, настоящето и бъдещето сякаш се сливат в едно. И разбира се, пак родопското хоро, с което всичко тук започва, продължава и свършва. Честит празник да пожелая на всички българи и на чепеларци. Наистина има сълзи в очите, не само в моите и на всички, които присъстваха. След всичко това, което се случи, аз мога да кажа само едно –
че наистина на 3 март ние не само почитаме паметта на загиналите за освобождението на България, но ние може с ръка на сърцето да се гордееме, че сме българи, и това, което днес се случи, наистина още един път показва силния дух на родопчани. Как се умявате в време на глобализация, в време на комерциализация да държите онази трепкаща частица на българското, на българщината тук в Родопите? Във всяко едно населено място все още българщината се запазва чрез дейността на самодейците, читалищата. Ние с гордост мога да кажа, че в Чепеларе е една от най-силно представените дейности на общински детски комплекс, в който участват, бих казал, почти всички деца от града. Там има школи и за народни танци, и за изкуство, за пеене, за свиране с гайда. Аз уши паряка, аз мотори знака, смърт или свобода. Хорото, което продължава до тъмно на площада в Чепеларе. Хорото, което не може да спре ни с настъпването на нощта, ни дъжда. Напротив, то сякаш става по-ритмично, по-взаимно, по-сюблимно, както би казал самият Вазов. Днес е националният празник и тези хора не просто го празнуват, те го изживяват истински и го пренасят нататък към вечността. Кодът на вечността, свързващ всички и всичко.